I wanna you and your daddy three. Harry, let's go, Mahmoud. Persino. Where? Huh? Let's go where? Together, I wanna. No, here, but together with the pictures of three of us and car because you know dress like me. Yeah. Защото тя е хубава, чакай сега и правичка иска да я направим снимка, разбираш ли? She's the daddy's princess. И look at her. Daddy's Ще да princess. ни прави Look at видео. this, you like it. Ама, маме, look at how many color. Що не остави с изцапана? Еми, нали правите? Да. Аз виках малко за сроклишката така. Аз ще остави цапана тя пак. Айде, мамо, айде, мамо. Айде, мамо. Айде, мамо, айде, мамо. Let's go, мамо, дядо ми. Отите, мамо, поболя, мамо. No, Нашия вече се опъна. No, not мамо. Роси! No, not like that, this nose. Що си правите едно съче? Един нос. Дзак, маме, дя, мамо. Не. Дзак, мами. Роси.